Разходи се с нас и с представянето на неделски хора и игри из България. Проектът Неделски игри пред българска публика се реализира с финансовата подкрепа на Национален план за възстановяване и устойчивост. Добре дошли с нас на виртуален тур, за да се преживеем нашето приключение по реализацията на проекта ни Неделски игри пред българска публика. Подготовката за всяко приключение започва именно тук, в нашата зала в Дом на културата Средец на улица Кракра 2А, където с любов, труд и постоянство репетираме, развиваме и уеднаквяваме нашите танцови умения, за да ги представим на високо ниво пред вас, нашата публика. И тук е момента да ви благодарим за вашата подкрепа и за това, че ни следвате безусловно и с нашия танцов живот в дигиталния свят и в нашата зала. След като научихме всичките си млади танцори на танца Неделски хора и игри в София, заедно поехме към своето първо приключение не само за проекта, но и за годината. А именно посетихме традиционният празник Сурва в село Дрен, община Радомир. Там срещнахме много кукирски групи от целият регион, които със своите невероятни, ръчно правени костюми и маски извършиха ритуално палене на огъня и прогониха злите сили със звуците на своите чанове, предадени чрез танц. Ние пък украсихме събитието с шареното представяне на танца ни, идеално вписващ се в шопския фолклорен привкус на региона. Измежду нашите пътувания и изяви, нашият хореограф и лектор Николай Илиев изнесе лекция на тема Неделски хора и игри, като разказа за произхода на неделното хоро, развитието му през годините и с какво е допринесло то за българския фолклор. В лекцията се включваше и създаването на самият танц Неделски хора и игри в София по хореография на Димитър Димитров, музика Живка Клинкова, а костюмите са били нарисувани и създадени специално за танца от талантливата художничка на български фолклорни костюми Мария Наследникова. След като допълнихме и обогатихме нашите знания за това, което представяме, скокнахме в колите и се запътихме към далечното село Илинденци в община Струмяни, където станахме част от празника на виното. Успяхме да стигнем точно на време за подрязването на лозата и за общото веселие и хоро на поляните. Настанихме се в страхотната къща за гости Благовеста, която се намира из красивите планински дебри на Илинденци и започнахме активната подготовка за нашето представяне. След като се накиприхме и нагласихме, всички дружно поехме по пътя към центъра, където заедно с детския фолклорен ансамбъл от село Микрево, танцов клуб Шопска интрига и талантливия водещ Рангел Вангелов направихме празника на виното в селото още по-пъстър и цветен.
Представихме подобаващо неделски хора и игри в София и увеличихме нашите приятели и последователи. Впуснахме се в празника на селото като истински празнуващи, а именно в малко време за красиви снимки, чаша вкусно вино от местните производители и много общи танци на центъра. Щастливо завършили нашата мисия през изминалия месец и половина, успяхме да извършим още едно добро дело с нашите неделски хора и игри. А именно, взехме участие в благотворителния концерт на сцената в читалище Виделина в помощ на нашите приятели от село Панчарево. И така, нашето приключение приключи, но неделните хора тепърва предстоят да бъдат разпространявани по света и у нас. За още видеа и наши преживявания последвайте нашия YouTube канал и нашите социални мрежи. До скоро!